Време е за актуалните новини от света на високите технологии. Тази сутрин ще ни ги представи Елена Кирилова, редактор сайта InvestorBG. Здравей, Ели! Здравей! Apple обяви, че другата седмица ще има голямо събитие, на което ще бъде представено какво? Очакваме новите модели iPhone. Разбира се, компанията не каза какво точно ще представи, но естествено след цяла година чакане, даже повече от година, е съвсем логично това да се случи. Датата е 13 октомври. Компанията вероятно ще представи 4 нови смартфона, като те ще имат 5G свързаност, което ще е иновацията в случая. За тази 5G свързаност компанията загадна и със самата покана, на която пишеше High Speed, здравей и скорост, което предполага нали, по-бързата скорост на връзката, която ще даде 5G мрежата. Интересното е, че това е второто ключово събитие на компанията за тази есен. Обичайно знаем, че през септември се провежда големия форум на Apple, на който виждаме всички нови устройства от компанията. Тази година, уви, пандемията обърка всичко и в крайна сметка имаме две събития, едно през септември, едно през октомври. През септември компанията представи апдейтнати Apple Watch, нов iPad Air и един освежен и доста по-евтин iPad. Представянето сега наистина се случва с месец по-късно от традиционната премиера на iPhone през септември. Определено причина за това е факта, че COVID-19 обърка производството в Китай, където знаем, че е концентрирано и създаването на iPhone в глобален мащаб. За сега iPhone остава най-значимия продукт на Apple, като носи над 50% от нейните продажби. И по-интересното е, че е основен двигател на продажбата на другите устройства, включително на Apple Watch, така наречените wearables или носими устройства. Така че е стратегически важен продукт за компанията. От гледна точка на 5G свързаността, трябва да кажем, че новите iPhone ще се конкурират със сигурност с новите устройства, които представиха и Google и Samsung в последните месеци, както и китайската Huawei. Очакваме естествено промени в дизайна на новия iPhone, като за сега се твърди, че ще има 5,4-инчов и 6,7-инчов екран, т.е. два от моделите ще са с такъв размер. Това ще е най-големия редизайн на iPhone от iPhone X, който се появи през 2017 година. Това, което ще е интересно, че едва ли продажбите ще започнат веднага. Вероятно, компанията ще си даде буфер време, за да може да се справи като цяло с този процес предвид пандемията. Очакваме новини за новите слушалки на компанията, така наречените over-ear слушалки, които покриват ухото и които ще са първите с марката Apple, а не с марката Beats, така че ще е интересно. Ели, американският гигант Cisco ще плати солидни суми за патентни нарушения. Разкажи ни казуса. Да, американски съдия нареди компанията да плати почти 1 милиард и 900 милиона долара за нарушение на патенти, свързани с киберсигурност, след едномесечно съдебно разглеждане на въпросния казус, който е преминал без провеждането на съдебни заседания. Американският окръжен съдия Хенри Морган, който се намира в Норфолк, Вирджиния, е решил, че Cisco е нарушил общо 4 патента, които принадлежат на компанията Centripetal Network, която също е базирана в Вирджиния. Имало е спор и за пети патент, но в крайна сметка там не е установено Cisco да е извършила някакви нарушения. Цялото решение е събрано в общо 167 страници, в което Морган твърди, че е имало несъответствие с доказателствата, които Cisco е предоставила и като цяло тя не е успяла да докаже, че не е използвала неправомерно въпросните патенти. Общата сума, която Cisco трябва да плати е 1 милиард и 890 милиона долара, като в тях попадат 755 милиона и 800 хиляди долара реални щети, които са понесени от частната компания, собственик на въпросните патенти. Сумата умножена по 2,5, за да се отрази, цитирам, умишленото и грубо поведение на Cisco, като е включен естествено и лихва по тази сума. Cisco не предостави никаква обективна защита по време на процеса, това обясни още съдията в текста си. По думите му, проблемната функционалност е била добавена към продуктите, които са включени в обвинението. Това е довело до значително увеличение на продажбите на Cisco, така че другата компания определено е била ощетена. Като
Трябва да кажем, че въпросната компания Sentry 5 е основана през 2009 година и се фокусира върху използването на софтуер за засичане на киберзаплахи, като цяло фаервол хардуер за защита на кибермрежи, така че тя е един сериозен играч на пазара. За съжаление, се сблъскал с проблеми от страна на Cisco. И на финала, след президентските избори в САЩ, ще има ново изслушване за забраната на TikTok в щатите. Какво знаем за това? Да, американски съдия обяви, че на 4 ноември, ден след президентските избори, ще се проведе изслушване за това дали да се позволи на американското правителство да забрани транзакциите с TikTok. Знаем, че този ход би могъл ефективно да блокира изцяло операциите на приложението в Съединените щати, изобщо използването му там. На 27 септември окръжния съдия Карл Никълс в Вашингтон издаде предварителна заповед, която забрани на Министерството на търговията в САЩ да нареди на магазините за приложения на Apple и на Alphabet съответно да премахнат TikTok и съответно той да не може да бъде свален от потребителите от въпросните платформи. Сега Никълс има сериозната задача да реши дали да блокира други аспекти от заповедта на Министерството на търговията, които трябва да влязат в сила пък от 12 ноември. Т.е. ще има съвсем кратък срок, в който да реши. А новото изслушване наистина е планирано за деня след изборите в един особено турбулентен момент за страната, така че определено интересен избор. А междувременно продължават преговорите за самата сделка с TikTok в САЩ. От гледна точка, нали, на разговорите с Walmart и с Oracle, които трябва да вземат дялове в въпросната компания, която ще се създаде и ще носи името TikTok Global, както сме коментирали и преди. По-важното е, че все още не е решено кой ще бъде мажоритарният собственик и това предстои да се реши в следващите седмици. Знаем, че Доналд Тръмп даде официално, както той каза, благословията си за тази сделка. Важни условия наистина са тези за мажоритарния дял и изобщо каква роля ще имат американските компании в случая, доколко Китай ще има влияние, защото САЩ едва ли ще позволят нещо подобно. Ще следим казуса, разбира се, защото той буквално се променя всеки ден. Благодаря ти много за това участие. Елена Кирилова, редактор в сайта InvestorBG с актуалните новини от света на високите технологии.